Тече трескава подготовка, защото утре отиваме къде? На екскурзия, и то в Румъния. Следващите 3 дена ще бъдем в Румъния. Като какъв е плана? Утре сутринта тръгваме и отиваме на термето в Букурещ. Единственият проблем, който за момента знаем, е, че в момента се прави ремонт на Дунав мост, което означава, че няма да успеем да минем оттам, понеже трябва да чакаме твърде голям трафик. Затова планът е да отидем до Силистра, да се вземем бак до Кълъраш и оттам газ към Букурещ. Отиваме на термето, изкарваме там един страхотен следобед и на следващия ден палим колите и потегляме към Брашов. Там ще посетим замъците, ще се поразходим, ще поснимаме и съответно ще останем там за вечерта. На следващия ден, след като закусим, отново тръгваме за България. Като все още не се знае откъде ще минем обратно към България, но това ще го решим в последствие. Така че стягаме багажа и тръгваме на ново пътешествие. Вече сме в Силистра и спряхме да заредим, понеже в България цената на горивата е малко по-ниска от тази в Румъния. Сега от бензиностанцията се ориентираме към бака и там ще си купим билет. Надявам се да не трябва да чакаме много да дойде самия бак и да се натоварим и да слезем в Кълъраш. Намираме се на бака за Кълъраш. Отне ни около 30 минути, за да минем контролно-пропускателния пункт, да ни проверят документите, да си купим билетче за бака и реално да тръгнем. Билета струва 55 лей за автомобил и може да се плаща както в кеш, така и с карта. Пътуването от единия бряг до другия трае около 15-20 минути, но самото качване на колите и слизането след това допълнително добавя време, така че става долу-горе около 30 до 40 някъде. Намираме се в средата на река Дунав, возим се на бака и отиваме там в нея посока, където е Кълъраш и Румъния. От там имаме 150 км до Букурещ, като основната част е по магистрала. Така че се надявам, че в рамките на около 2 часа, 2 и нещо ще пристигнем, макар че трябва да спрем и някъде да хапнем. И сега, хайде да се повозим на бака през оставащите 15 на минутки и след това отново на път. Има една интересна ситуация. Нашият бак доста осезаемо забави скоростта, понеже има шлеп. Сега ще ви покажа. Ето го шлепа. Реално пътищата ни ще се пресекат, затова ще трябва ние да забавим, за да може шлепа да мине. Вече сме в Букурещ. Наели сме се едно малко апартаментче близо до термето и сега дойдохме да си оставим багажа. Пътят до тук ни отне час и 40 минути от както слязахме от бака на Кълъраш до момента, до който стигнахме до това апартаментче. Часът вече е 3. От дългия път ние сме доста пригладнели, затова
отиваме да си хапнем по една пица. Видяхме, че тук наблизо има пицария. Ще вземем по една пица и след това отиваме на термето, където ще прекараме остатъка от деня. Часът е 11:30 и както може би се забелязва, умората започва да се казва своето. Изкарахме около 4 часа и половина в терме и се забавлявахме доста много. Изпробвахме всички парзалки, басейни, всичко каквото може да се пробва. Пускахме се по няколко пъти, състезавахме се, качвахме се на парзалките, които са с тези пояси, където се сяда в тях, и като цяло беше наистина много забавно. Но има няколко неща, които трябва да бъдат взети под внимание. На първо място е да не носите абсолютно нищо в вас, т.е. по вас. Всякакъв тип висулки, часовници, гривни, дори такива, които са от тия тип кожени или по някакъв начин плетени, е добре да ги оставите в шкафчето, понеже не позволяват да се спускате на парзалките с тях. Другото нещо е, че исках да снимам с GoPro-то, но не ми разрешиха, като може да се снима с телефон, но не може да се снима с камера. Аз не успях да разбера каква е логиката, понеже доста от телефоните в днешно време имат страхотни камери и дори в някои отношения биха изпреварили GoPro-то, но човека, с когото разговарях, каза, че той също не разбира каква е логиката, но това са правилата. Друго нещо е, че може да си вземете хавли от вкъщи. В противен случай една хавлия е около 10 лева. В леи е около 25 някъде. Отделно има и халати, за тях не проверихме колко са, понеже не си вземахме. Като цяло наистина е много готино място за забавление. Според мен около този пакет, който взехме 4 часа и половина, е така, може да го наречем златната среда. Нито твърде много, нито твърде малко, може да се опита от всичко по няколко пъти. Просто ако идвате в средата на деня, трябва да сте въоръжени с голямо търпение, понеже има доста опашки за която и да е парзалка, без значение. Дори за детските има страшно много деца и те също чакат на опашка. Но като цяло доста добре се прекарахме и този ден вече е към своят край. Затова време е малко да поспим. Утре сутринта една бърза закуска, едно кафе и тегляме към Брашов. Часът е 8:30 сутринта и поспахме малко, даже доста, 8 часа, само че станахме да пием кафе, обаче няма захар и отивам да взема. Този апартамент няма почти нищо, не бих му дал добър рейтинг, понеже не изглежда нито чистено, нито нито има прибори, общо взето не е много добре. Иначе към същото място, се отвори вратата, към същото място има и едни мини бунгала, които изглеждат много по-добре. Само че те са само за двама, а ние сме трима и няма как да стане. Айде до магазина. Разходихме се из замъка Пелещи.
момента замъкът е в реконструкция и външно има закачено скеле, което малко пречи на гледката. Вътре ние си купихме билети само за приземният етаж, като за всеки етаж е по 50 лей. Може да си купите за приземния, за първия или за втория. Нашето проучване беше, че на приземния етаж е най-красиво от всичките, затова избрахме само него. Аз препоръчвам, ако имате възможност, да закупите билетите онлайн, защото опашките са много дълги, както за касата, така и за входа и съответно бихте си спестили чакане на една опашка. Ние чакахме около 45 до 50 минути на опашката, за да влезем вътре в самият замък, а обиколката трая около 15 на 20 минути. Като цяло обиколката е доста интересна, замъкът е наистина красив, както отвътре, така и отвън и препоръчвам да дойдете. Паркингът за коли е 30 леи, има да се върви около може би 20 над минути, като ние вървяхме сравнително бавно и след това се стига тук до замъка. Сега нашето пътуване продължава към Брашов. Здравейте от Брашов! Тук що пристигнахме на мястото, където си бяхме избрали да отседнем. Един доста огромен апартамент, който дори се води някакъв тип пентхаус, което малко е преувеличено. И сега се каним да слезем надолу към Стария град. Добро утро от Брашов! Днес е нашият последен ден тук и след като се изпием кафенцето малко по-късно, ще се ориентираме към България. Вчера се разходихме из Старият център и много ми напомня на начинът, по който изглежда, много ми напомня на Сибил с така подобен стил сгради. Като цяло е доста интересно да се види и да се обиколи. Хапнахме в един от ресторантите и се прибрахме. Тук реално ползвахме услугите на Bolt, понеже не бяхме сигурни къде ще може да си паркираме колите, а и каква ще бъде цената, докато от тук, където сме отседнали ние, буквално до Стария център, в посока излизаше малко под 8 лева. Така че за едно семейство 8 лева на посока
е перфектна цена. Днес обмисляме да направим приключението малко по-дълго и да влезем в България през Дуранкулак. Като идеята е да избегнем продължаващият ремонт на Дунав мост и да не трябва да чакаме бака на Селесне. Време е да закусим, да оправим багажа, който така или иначе е полуоправен, и да потегляме наобратно към България. Тръгнахме да се прибереме към България и на път решихме да се отбием и да посетим замъка Канта Козино. Той е така доста красив, малък замък, построен от един от най-богатите аристократи на Румъния. Тук е сниман филмът Уенсдей, така че всички, които са любители на този филм, могат да дойдат да посетят замъка. Входът само за двора около замъка е 20 лей, а ако искате да влезете вътре, са разделени на 3 пакета, като започват от 55 лей на човек. Нашето румънско приключение е към своя край. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала, да натиснете камбанката, да го споделите с приятели и да добавите коментар. Чао и до нови срещи!